Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Честито на всички именици, които празнуват днес, а ние ще започнем с новината, че вече бе направена първата стъпка до 2017 година варници да имат нов и модерен стадион, който да отговаря на всички изисквания на УЕФА. Още по темата. С пълно единодушие Варненски общински съвет днес гласува за продажбата на част от терен с площ от 17 декара от прилежащите терени до стадион Варна. Предложението за сделката е на спортен комплекс Варна АД, което управлява 154 декара общинска земя. Това е теренът на бившия стадион Юрий Гагарин и още 60 декара прилежащи площи, като приходите от продажбата на 17 декара ще бъдат използвани за грубия строеж. Решението за сделката можеше и да не бъде разглеждано на сесия на Общинския съвет, но заради големия обществен интерес към стадиона, изпълнителният директор на спортен комплекс Варна АД Марин Митев предпочете да има единно мнение по въпроса, както и стана на днешната сесия на местния парламент. Според последния проект, съоръжението с 22 000 места ще струва 70 милиона лева и ще отговаря на всички изисквания на УЕФА. В залата присъстваха много спортни деятели, представители на двата фен клуба на Черноморе и Спартак и на детско-юношеските школи, много ветерани, които се обединиха единодушно около мнението, че Варна има нужда от своя спортен символ. Аз първо искам да благодаря на общинските съветници, че гласуваха това решение, което ще даде старт за изграждането на новия стадион, който всички спортни хора във Варна го очакват. И да благодаря и на Химинпорт, че издържат, създават организация за съществуването на Черноморе, защото много е трудно в тази икономическа криза да се издържа един футболен отбор, където се хвърлят милиони и с радост очаквам бъдещето построяване на стадион Варна и очаквам също за бъдеще нашия отбор да стане още по-стабилен и да се играе мачовете за купата на УЕФА, международни срещи и турнири тук на Варненския стадион. Аз мисля, че това е пътя, по който трябва да се върви. В момент на такава криза аз много се радвам, че Холдинг застава за такъв проект. Това е страхотно за града, за футбола, въобще е един страхотен момент за Варна. Из Варна е много голям град и Варна е футболен град. Аз съм убеден, че построяването на стадионите и публиката ще бъде повече, при по-добри условия публиката ще бъде повече. Аз мисля, че и футбол, който ще играем, ще бъде по-добър. От нас зависи. Както всички знаят, Варна е града на футбола. Тук във Варна създадах първата в България частна футболна академия Fairplay. И затова дойдох днеска като име, като футболна личност, да защита наистина най-после Варна да има един истински футболен дом. Моите думи бяха с завършеща на след 3 години на този стадион на 100 годишния юбилей на Спартак Варна да се състои онова велико варненско дерби между Спартак и Черноморе. Така че аз вярвам в това, което е поето като ангажимент. Наистина да се изгради един прекрасен стадион. Варна го заслужава. Така че от тук нататък, нали, аз казах и призвах обществеността да има контрол. И това, което е обещано като обществено това предназначение да бъде изпълнено. Мисля, че съвместно, заедно всички варненци жадуват сега това да се осъществи. Трябва ли да има стадион Варна и защо? Това е риторичен въпрос, на който единственият отговор е да. Но бих искам само да кажа, че не бива да се разглежда съвсем изолирано. Това, което се прави от Химинпорт за спорта и за спортните съоръжения във Варна не е малко. От параходство Български морски флот се закупи имот, в който се направиха 3 тревни, едно изкуствено игрище за детско и юношеска школа на Черноморе. Построи се стадион Младост. Съвсем рационално е това решение, а освен това включва и издръжката на футболния клуб Черноморе. Искам да ви кажа тези неща в комплекс, защото само изолираното гледане на един обект да излежа като ли има някаква немърливост или некоректност, а това не е така.
всичко върви по своя етап и първите средства, които ще влязат от въпросната сделка, ще отидат директно за грубия строеж на стадиона. Как едно толкова модерно съоръжение, което ще отговаря на изискванията на УЕФА, ще промени спортната атмосфера в града и ще ни доближи до други европейски градове? Вижте какво, това много зависи от футболните отбори, които са в тяхното качество в града. Виждате, че дори когато националният отбор не е в форма, на националния стадион, който може да поеме толкова много хора, какъв незначителен контингент отиват. Така че 22 000 седящи места са предостатъчни на този етап за нашия град. А освен това, конструкцията е предвидена така, че може да се извърши надграждане. Стига това да е необходимо. Идеята е прекрасна и вярвам, като знам кой се занимава с нея, че бъде осъществена и това ще бъде нещо много добро за жителите на Варна. Така че радвам се, че днес тази точка бе приета и то без каквито и да коментари и възражения. Започнаха най-после да се случват и добри неща за спорта. Изграждането на това уникално съоръжение, то е необходимо не само за Варна, но и за България. Един прекрасен стадион, технически и спортно най-съвременния, ще има големи удобства за журналисти и спортисти, треньори, прес-център, прекрасно разположение. Същия този стадион, местата ще бъдат покрити за зрителите, ще бъдат изградени кафе, сладкарници и ресторант, достатъчно парко места. Мисля, че Варна заслужава да има такъв стадион. Децата ще се върнат пак към спорта, няма седят по цял ден на компютрите, пушат цигари и така нататък. Въобще целият град ще живне с този стадион. Ще има ново мероприятие, писти ще има, всичко ще има. Облика на Варна ще бъде съвсем друг с такъв един стадион. Това може би ще бъде най-добрият стадион в България, който ще отговаря на всички изисквания за провеждане на мероприятия от европейски световен мащаб. Облика на Варна, още веднъж казвам, че стане неразличен, а той ще е много по-различен, защото футболът като игра, която се гледа от много хора, ще придоби един дом, който ще отговаря освен на изискванията. Комуникациите ще бъдат в града много по-добри. Самата инфраструктура около стадиона ще бъде, може би, ежедневно посещавана от всички граждани на Варна. И мероприятията, които са от републикански мащаб, примерно европейско или световно първенство или кръг от тези мачове, може би футболния съюз ще даде право и на Варна да бъде домакин на някои от тези големи мероприятия. Изключително съм щастлив, че присъствах на това събитие и решението да бъде построен стадион на Варна, защото то е нещо много значимо за Варна и много се радвам, че ще бъде построено едно такова съвременно съоръжение по европейски стандарти. Варна имаше нужда отдавна от това съоръжение и смятам, че ще бъде дом на всички бойни спортове, освен на бойните спортове и на всички спортове във Варна. Изключително важно е да има такъв проект да се осъществи в най-кратко време, защото Варна е град с много спортни традиции, град на много шампиони, световни, европейски, олимпийски, Черно море е с много богата история и мисля, че това решение наистина е историческо, както вие казахте, и от изключително важно значение за нашия град и въобще за спорта. Продължаваме с футболните вести. В най-интересната среща от втория кръг на плейофите, във втората ни шестица в А-професионалната ни футболна група, отборът на Варненския Черноморе допусна изненаващо тежка загуба при гостуването си на Левски с 2 на 5. Сега ви предлагаме и мненията след края на двобоя. В момента нещата са трудни в Левски. Няма какво да си говорим. Футболистите не са взимали вече 3 месеца заплати, както и персонала, който работи в Левски. Разчитаме на професионализма на играчите и на това, че те са сериозни момчета и ще направят така, че това, че не сме в първата шестица и имаме мачове за купата, които са, да можем да излезнем като така, с гордо дигнати глави, независимо, че в момента това, което ни се случи, всичките ние го живяваме тежко. Днеска беше така един матч, на който специално на мен ми дадаха някакво спокойствие, че
така и мачовете с Лудогорец ще протичат както трябва. До каква степен ще се умеем да преодолеем Лудогорец, вече е друга тема на разговор. Но в никакъв случай така, няма да бъдат лежерни мачовете, няма да бъдат проформа като изпълнение, като работа. Напротив, се опитаме така да бъдем един конкурентоспособен отбор на Лудогорец и целта ще ни бъде евентуално да ги преодолеем, естествено. Допуснахме много елементарни грешки, половината от головете станаха след елементарни грешки, въпреки че Левски съвсем заслужено днеска ни победиха и създаваха доста положения, освен головете, които вкараха. Ние не можахме да намерим себе си просто днеска. Не беше нашия ден, слаб мач за отбора като цяло. В други срещи от този кръг Хасково победи Локомотив Пловдив с 2 на 0, а Марек се наложи над Славия с 1 на 0. В дербито на кръга пък Лудогорец буквално съсипа ЦСКА с убедителното 4 на 0 и така направи решителна крачка към четвъртата си поредна шампионска титла. Само искам да ви кажа, че шапка свалям на ЦСКА, че играха матч днес. В смисъл, не се затвориха, не правиха простоти. Виждате, че стана един много интересен матч. Горе в ложата имаше доста чужденци с мен и всичките казаха, че матчът е бил уникален. Особено първото по време, когато и ЦСКА се опитваше да се надиграва с Лудогорец. Така че аз съм много доволен и такива матчове трябва да има в България. Без простоти, с много игра, с много положения. ЦСКА също има като положения и стана един хубав матч. Това са си 6 точки, но пак повтарям, нищо не значи. Значи 6 точки много бързо може да се стопат. Само за 2 матча могат да се стопат. Два матча с Левски, така ще има ли импулс да среща за следващия матч с Левски? При всички случаи самочувствието ще бъде приповдигнато, но аз се надявам да ни изиграе лоша шега и същата мотивация да има и за матча с Левски. Често, че както са много, така могат станат и малко. Нашия отбор е дължен всеки мач да покажа това лице от днес или поне близко до това. Има тежки мачове, но аз вярвам, че нашия отбор има силите, качествата и възможности да постигне четвъртата титла поред. Просто допуснахме така наши индивидуални грешки и може би от там дойдоха и така головете. Мисля, че стояхме така добре до към 20-25 минута, 30-та може би. Имахме едно положение на Николич, което ако беше влезнало, може би щяха да са по друг начин нещата, но свършило е всичко. Всеки ден четем и виждаме какво става в пресата. Не минуваме това да не се отрази на нас самите футболисти. Надявам се, че нещата ще се оправят от тук нататък. Имаме уверението, че ще дойде ново ръководство и нещата ще бъдат съвсем различни. Но няма място за оправдание. След като сме загубили с такъв резултат, просто трябва да си погледнем нашите грешки по най-бързия начин да ги изчистим и да забравяме този мач колкото е възможно по-бързо. През седмицата в Поморие бе изтеглен жребият за финалния кръг от Европейското първенство по футбол за юноши до 17 години, на което страната ни е домакин. България попадна в една група с отборите на Испания, Хърватия и Австрия. Следват подробности. Считаната за много лека и късметлийска ръка на Димитър Пенев се оказа повече от тежка за юношеския национален отбор на България до 17 години. Треньор номер 1 на страната ни за 20 век изтегли крайно неблагоприятни съперници за родните лъвчета, като в група А те ще си правят компания с отборите на Хърватия, Испания и Австрия. Церемонията по жребия за Европейското първенство за юноши до 17 години се проведе в Поморие. На събитието присъстваха министърът на младежта и спорта Красен Кралев, президентът на Българския футболен съюз Борислав Михайлов, членът на изпълкома и отговорник за юношеските национални отбори Емил Костадинов, директорът на първенството Павел Колев, както и представители на останалите 15 държави. Церемонията беше уважена още от кметът на Стара Загора Живко Тодоров и кметът на Бургас Димитър Николов. Надпреварата ще се проведе у нас между 6 и 22 май. Двубоите пък ще се играят на стадионите в Бургас, Стара Загора, Сливен и Созопол. Първата ни среща е с хърватите на 6 май от 19 часа на стадион Берое в Стара Загора. Тимът на Александър Димитров се класира като домакин, докато нашите съперници в група А стигнаха до Евро 2015 през квалификациите. Хърватия и Австрия като победители в своите групи
докато рекордьорът по титли Испания с 8 трофея се класира като втори в първа група. Липсата на достатъчно мачове преди старта на европейското е нож с две остриета за българския отбор. Футболистите, водени от Александър Димитров, нямат изиграна нито една квалификация, което може да е минус спрямо с работката, но пък може да е и изненада за съперниците. Хърватска са изключително силни, но на този етап няма слаби отбори. Какво ще донесе това европейско на България? Огромен престиж, надявам се, защото съм уверен, че ще се справим перфектно с домакинството. Уверен съм, че ще продължим да строим стадиони. Държавата ще отделя средствата, които са необходими за завършването на спортната инфраструктура, така че след блестящото представяне като домакини на това първенство, да имаме шанс след години да кандидатстваме за по-престижен форум. Мисля, че стана традиция България да домакинства на форуми от най-висок ранг. Огромен престиж за нас. Все пак футбол е най-популярният спорт в света. Знаете какъв огромен интерес има към европейските първенства във всякакви, всичките гарнитури, в които се провеждат, така че е огромен престиж. Аз пожелавам успех на градовете домакини да се справят блестящо с организацията, както на Българския футболен съюз. Нямам съмнение за това, че излеземе с високо вдигната глава. Късмети на нашите футболисти не могат да ни зарадват срещу тези толкова трудни съперници. Господин Михайлов, България заедно с Хърватия, Испания, Австрия. Тежка група, но хубавото, че сме на европейско първенство и че ще бъде тук. Всички са много доволни от условията. Надявам се да го организираме много добре и момчета да играе добър футбол. Готови ли са базите? Базите ще бъдат готови. Най-вече терените, това е важно. Иначе хотела го виждате, всички са впечатлени. Очаквате ли да има зрителски интерес достатъчно? Очаквам се. Това са младежи до 17 годишна възраст. Техните приятели са ученици, родители. Очаквам да има интерес. И сериозни отбори, дано да може да победим някой от тях. Какво е вашето впечатление от нашия отбор? Какви са очакванията? Мисля, че отбор има, така, има добри футболисти и като отбор мисля, че се развиваме добре. Дано да играем на максимална възможност си. Българският футбол тръгва ли напред и нагоре? По някакъв начин успява ли да излезе от дупката, в която е в момента? Спрямо последните решения, които се взеха за това да има във всеки отбор титуляр до 21 година. Това е един начин, това е на футболния съюз, една така крачка към помагане израстването на българския футбол, защото младите футболисти трябва да играят на високо ниво, от ранна детска възраст. Възможно ли е всеки стадион да има осветление? И ако няма осветление, просто няма да имат лиценз. Така че това е нещо съвсем нормално. 21 век сме, терена и осветление. Просто стадионите трябва да са на добро ниво, за да могат футболистите да показват добър футбол. Можете ли накратко да коментирате проблемите в ЦСКА и Левски с лиценза, с липсата на средства? Вижте, аз мога да кажа само, че каквото зависи от футболния съюз и така лично и от Боби, правим каквото можем да помогнем на тези два гранда, а и на всички останали отбори. На този етап нямам представа какво точно става, но мисля, че всичко се развива както трябва. Настоящият шампион Англия попадна в група D с отборите на Айре, Италия и Холандия. Шампионът от 2013 и 2006 година Русия попадна в група C с Гърция, Шотландия и Франция. Друг от фаворитите, Германия, е заедно с Словения, Чехия и Белгия в група Б. Първите 6 отбора на Евро 2015 ще получат визи за световното първенство в Чили, което ще се проведе от 17 октомври до 8 ноември тази година. Отборите се разделят на 4 групи по 4 отбора, като първите два от всяка група се класират за четвъртфинал. Отпадналите в тази фаза на надпреварата сформират две двойки, а победителите се класират съответно 5 и 6 крайното подреждане. Любопитно е, че за първи път от 2002 година насам форумът ще се проведе с 16 отбора. Всички те ще бъдат настанени в Поморие. За първи път в историята пък мачовете ще се провеждат само на 4 стадиона. Стадион Лазур в Бургас, стадион Бероев в Стара Загора, стадион Созопо в Созопо и стадион Хаджи Димитър в Сливен. Шампионите от последните 9 години в турнира са през 2014 и 2010 Англия,
Русия става шампион при единствените си две участия на турнира на Стария континент в тази възраст през 2013 и 2006. Холандия през 2012 и 2011. Германия триумфира през 2009, а Испания през 2007 и 2008 година. От 2002 година насам изгряват доста звезди на европейските първенства до 17 години. Като за играчи на турнирите са избирани Уейн Руни от Англия, Мигел Велосо от Португалия, Сеск Фабрегас от Испания, Нури Шахин от Турция, Тони Крос от Германия, Боян Къркич отново от Испания и Марио Гьотце от Германия, както и още много. Оставаме на футболна вълна с поредните срещи на дублиращия тим, както и нощ младша възраст на Черноморе, които постигнаха поредните си убедителни победи в първенствата. Дублиращият тим на Черноморе победи с 3-0 Марек на Дутничкия стадион Бончук. Матчът бе от първия кръг на втората фаза от младежката ни футболна група до 21 години. Първото полувреме донесе много пропуснати положения за варници, а попадение на домакините беше справедливо отменено заради засада. След почивката на калната морала в Дупница дойде и класиката. В 47-та минута Стефан Иванов откри след пас на Даниел Димитров. 8 минути по-късно, завърнат след контузия, Александър Попов покачи на 2-0. Крайното 3-0 в 60-та минута отново оформи Иванов, като завърши трехода в комбинация с Мартин Костадинов и Николай Минков. Статистиката можеше да бъде и по-изразителна в полза на морето, но варенци не успяха да реализират изгодни ситуации. Един от наставниците на тази възраст, Тодор Каменов, заяви за телевизия Черноморе, че е много доволен от резултата, постигнат на тежкия терен в Дупница. В една от най-интересните срещи от 31-я кръг на елитната ни футболна група до 17 години, но ще младша възраст на Черноморе победиха като гости Славия с 2-1 в столицата. Варенци доминеха пред цялата среща, като в 24-та минута Габриел Атанасов откри, след като завърши отлична комбинация на гостите. До почивката моряците пропуснаха поне да удвоят, пропилявайки още няколко изгодни положения за гол. През второто полувреме при една от редките си атаки белите стигнаха до 1-1 след центриране и грешка в отбраната на Черноморе. Това не попречи на гостите да продължат да мачкат своят съперник и да бъдат по-класният тим. Логичното се случи в 68-та минута, когато Светослав Павлов оформи крайното 2-1. На всички в отбора на Черноморе отново бе капитана Валери Христов, който направи изключително силен матч. Но странното за сега е неговото отсъствие в състава на националите до 17 години за предстоящо европейско първенство, на което сме домакини през месец май. Наставникът на варници Калган Георгиев коментира за телевизия Черноморе, че победата е дошла въпреки кадровите проблеми на тима и липсата на трима титуляри. С този успех тимът се изкачи на пето място във времето класиране само на 4 точки от топ 3. Следващия межжения кръг Черноморе посреща в сряда 8 април от 15 часа и 30 минути на стадиона Пота Спорхове Моз във Варна състава на Несебър. 6630 лева бяха събрани на благотворителния търг, който бе в подкрепа на варненската футболна легенда Живко Господинов, който води най-важния си матч в битката за живота си. По време на събитието, бивши футболисти от близкото и далечно минало, спортни деятели и фенове надаваха за фланелките на видни имена в родният и световния футбол. Събраните средства в размер на 6300 лева отиват за лечението на легендата на Спартак Варна Живко Господинов, който в момента играе най-важния матч в живота си срещу коварната болест рак. Ако можем по някакъв начин не само морален, а и с финанси да помогнем за лечението му. Няма какво да му го презентирам какво е за Спартак Варна, въобще за варненския футбол. Единственият участник на световно първенство от варненския клуб. Така че смятам, че жиката заслужава и виждам така, че доста хора ще има. Дай Боже да можем да съберем колкото се може повече средства, нали, които да му помогнат за лечение в чужбина. Сред гостите бе и спортният министър Красен Кралев, който също изрази съпричастност към своя приятел Живко Господинов и си тръгна с два екипа – на Любослав Пенев и на испанския футболист на Наполи Раул Албиол. Силна личност мой приятел от години, когато безкрайно много уважавам. И е чест за мен, ако успея с нещо да помогна за възстановяването му. И да дадем малкия си принос, ако можем да се пребори с коварната болест, която го измъчва от известно време. В търга бяха разиграни още фланелките на имена като Христо Стоичков, Ради Здравков, Елин Топозаков, Наско Сираков и други, а в него се включи и баскетболната легенда Тодор Стойков, който също дари своя екип. Заедно с фланелката на Мартин Камбуров от Локомотив Пловдив, Траян Дянков дари своя златен медал от спечелената титла с Мърфовете през 2004 година. За съжаление, Живко Господинов не присъства на събитието, но там бе неговата дъщеря, която подари фланелката с името на своя баща. От тук насетне номер 10 излиза от употреба в Спартак Варна. От Ана Господинова научихме и как върви лечението на легендата на Соколите.
момента му се прилагат определени процедури от лекарите в България, за да може да премине към третия етап от неговото лечение, който решихме да бъде в Турция. Просто там получаваме по-адекватно и по-добро лечение. След това лечение, което получи първия път в Турция, той се чувстваше изключително добре. Много е вълнуващо да видиш, че толкова много колеги негови от съотборници негови, с които той играл през годините и такива, с които не е играл от по-новото поколение, сами по собствена инициатива направиха такъв огромен за мен жест да предоставят свои собствени фанелки. Дори виждате, че нали, има доста, които са и от чуждестранни отбори. Изключително трогателно. Сега се връщаме към церемонията по награждаването на призьорите в анкетата за спортист и отбор на месец март за Варна, както и отбелязването на още спортни постижения през този период. Състезателката по тенис на маса Таня Асенова от клуб Комфорт стана спортист на Варна за март. Макар и само месец след майчинството, тя успя да покаже своята класа и стана шампионка на България на сингъл и на двойки при жените на държавното първенство във Варна. Главен треньор в клуба е Антон Радушев. Това успех го чакахме близо 10 години. Винаги се доближавахме на финалите, играехме и губихме. Този път, след като тя роди това на личен цикл, клубата и дъщеричка, получи се. И този успех трябва да кажа, че се дължи и на нашия спонсор. За отбор на месеца пък бе определен хандбалният тим на Локомотив. Те спечелиха купата на България при мъжете, а призът взе наставникът Никола Карастоянов. Искам да кажа, че сме горди, че сме най-младен отбор в първенството. Благодаря на всички момчета, много сърцето играха и се надявам да първо успехте да бъдат. Победители в онлайн анкетата този път станаха трима. Това се случва за първи път в 9-годишното съществуване. Таня Асенова, тенис на маса, Ивайло Радев, класическа борба и Александър Александров, джиу-джитсу са първи в анкетата с по 20% от гласовете. За номер 1 на Варненското спортно училище пък бе избран състезателят по вдигане на тежести Мелком Папазян с личен треньор Живко Николов. Освен призорите в анкетата бяха връчени допълнителни награди на състезатели и клубове, постигнали сериозни успехи през месец март. Директорът на Общинска дирекция образование, младежки дейности и спорт Лилия Христова призова всички клубове, спортисти и треньори да подкрепят Варна при проявите за Европейска младежка столица през 2017 година. Аделина Петрова, модерен петобой от клуб Одесос 2008, е златна при девойките с титла при жените и отборно от държавното първенство. Мариела Николова, ветрохоста от Черноморе Бриз, спечели приз за ветрохорец на годината в клас Лазер 4,7. Тя е шампионка за миналата година и води в националната ранглиста в този клас. Милен Маринов от Muay Thai клуб Тим също е вице-шампион в тези бойни спортове в Бангкок. Надя Хубчева, тенис на маса, стана шампионка на България на смесени двойки за клуб Корбостроител 92 в тандем с Таня Асенова. Любов Бурова от Грация, художествена гимнастика, взе приза за отлично представяне в турнира Румия Лобена. Заедно с Мадлен Сергеева, шеста на Световната купа в Лисабон, и двете тренират при Светлана Юриева. Йоана Николова от другия варенски клуб Чар ДКС при девойките старша възраст завоюва 5 титли в турнира Жулиета Шишманова. Представи се отлично в Румия Лобена, а нейна треньорка е Дарина Кирякова. Плувен спортен клуб Черноморе пък обра медалите в държавните първенства по плуване на турнира Цветница в столицата. Гимнастически спортен клуб Черноморски юнак постигна златни медали за младежи, мъже и жени от турнира за купа на България по гимнастика, както и бронз при юноши старша възраст, много индивидуално отличие на отделните уреди при мъжете и жените. Другия плувен варенски клуб Астери също се представи отлично на шампионатите по плуване и на турнира Цветница. Клуб Ичигеки пък бе награден като отборен шампион на България по Кьокушин, както и баскетболния Черноморе Одесос треньори Венци и Маргарита Гечеви. Награждаванията в общината започнаха след едноминутно мълчание в памет на покойния спортен деятел ръководител Емил Пандов, който ни напусна на 65 годишна възраст. Преминаваме към бойните спортове с резултатите от поредното издание на турнира по карате Кьокушин за Купа Вере, който се проведе в събота в Стара Загора и отлично се представи за пореден път Варненския спортен клуб Тим. Един от най-силните турнири през годината у нас по правилника на Кьокушинкан и Шинкен Шобо е Купа Верея в Стара Загора. Състезанието е в най-твърдия стил и се проведе в един ден в града на Липите. Водещия клуб Тим Варна се представи със сериозна група бойци, съобщи секретарят Народната ни федерация Сенсей Пролет Василева. При юноши младша възраст, категория до 60 кг, на татамито злато взе Николай Кичуков. Митко Янев до 80 кг добира титлата му за отбора на Тим. Александър Юлянов до 90 кг е вице-шампион, както и рутинираният боец Александър Петров в категория до 75 кг.
В дамската надпревара Лора Димова до 50 кг остана четвърта, при мъжете Никола Киров до 90 кг също остана на крачка от медалите. Контузия му попречи да участва и в битките на Шинкеншово. Купа Верия при жените бе връчена на Габриела Мирчева от Саморай Бургас, а при мъжете призът заслужи Димитър Димитров от Кьокушин Шумен. Баскетбол. Варненският Черноморски репорт загуби гостуването си на Балкан в Ботевград с 69-81, като срещата бе дерби на 24-я кръг в Националната баскетболна лига при мъжете. Отборът на Балкан се осигури второто място в редовен сезон на Националната баскетболна лига. Това стана след победа в дербито на 24-я кръг като домакин на Черноморски репорт Варна с резултат 81-69. Това е девети успех като домакин и общо четвърти пореден на тима в последните мачове. Така до момента ботевградчани имат 17 победи и 5 загуби и не могат да бъдат изместени в второто място. Черномори пък има 13 победи и 8 поражения и шансовете им за място в четворката намаляват, като днес серията им от 4 поредни победи бе прекъсната от ботевградчани. Следващия кръг Балкан ще гостува на Ямбол, а Черномори ще пътува до Самоков за мач срещу Рилски спортист в директния сблъсък. Най-резултатен в този мач за Балкан с 21 точки бе Иван Лилов, който хвана и 6 борби. 14 точки и 6 асистенции записа капитанът Павел Маринов, а с 11 точки и 12 борби се отличи Вукота Павич. За Черномър Милош Коматина регистрира 21 точки, а с 18 попадения и 6 борби се отчете Лени Даниел. В първия полуфинален плейоф от мъжкото ни хандбално първенство отборът на Спартак победи с 27-23 съгражданите си от Локомотив в поредното издание на битката за Варна и поведе в серията с 1-0 победи, играе се до 2 успеха от 3 мача. Хамбалистите на Спартак Варна надиграха своите съграждани от Локомотив с 27-23 на полувремето 12-9 и така дръпнаха с 1-0 победи в полуфиналния плейоф държавното първенство при мъжете. Залата в курортния комплекс Камчи имаше сериозно присъствие на публика, която подкрепеше и двата тима от Варна. Спартаклии поведаха още от самото начало и не изпуснаха водачеството нито за момент в двубоя. Те поддържаха предина от 2-3 гола. Топ реализатор за Соколите стана Весени Чакмаков с 11 гола. Благодаря на всички момчета за голямото себераздаване и игровото поведение. Бяхме без 4 основни играчи, но въпреки това показахме, че отборният дух е над всичко. Хамбалистите ни днес бяха великолепни и опитните и по-младите. Такъв Спартак искам винаги да виждам. Ако продължаваме в този дух, всичко, което искаме, ще се получи, заяви президентът на Спартакли Росен Добрев. На своя ред пък наставникът на железничарите Никола Карастоянов коментира, че резултатът е логичен, защото в дербито момчетата му не са показали истинското си лице. От неговите възпитаници Бърнимир Балчев без 10 гола над всички от своите съотборници. Според щаба обаче нищо не е решено, защото предстоят още 2 мача. В серията се играе до 2 победи от 3 срещи, вторият двубой е на 19 април, а другият финал ще обърнат отборите на Добрич, Добрич и Фрегата Бургас. Варненският комфорт направи важна крачка към титлата в държавното първенство по тенис на маса при жените, след като победи с 4-2 успеха прекия си съперник за първото място Стоян Строй Пловдив. Петата титла за състезателките на комфорт в женския шампионат по тенис на маса се задава на хоризонта. Варненки постигнаха 3 победи във втория кръг от първенството, който се проведе в София. Най-важната от тях бе срещу големият им съперник народната сцена Стоян Строй Пловдив. Възпитаничките на главния треньор Антон Радушев сломиха пловдивчанки с 4-2 и ги изпревариха с 1 точка в класирането преди финалните 2 турнира. В отсъствието на Таня Карамфилова, Нелия Карова бе тази, която пое диригентската палка и допринесе за успеха с 2 индивидуални победи и 1 в мача на двойки. Победа постигна и Диана Стигар. В останалите 2 срещи комфорт спечелиха срещу домакините от НСА с 4-2 и срещу Масов спорт Пловдив с 4-0. Следващия турнир е в града под тепетата и ния уикенд.